Здравейте хора, аз съм Мапин Рашеде, Беги и днеска сме на телефон снимаме пак, без никакви сауни. И компютъра ми е повреден, нещо не иска да ми се включва. Ютуба нещо там е прецакано, преинсталирах го. Но когато намеря там да снимам и когато го оправя напълно, ще снимам и там. Пишете на кое искате да играем. На телефона, докато ми се оправи това компютър. Тук имам тези игри, това и всъщност е това. И така, пишете долу в коментарите, аз ще ги гледам от телефона, кои са. И така, от също ги качвам и от телефона, ако не знаете, с Mobizen се качва. Имам и Агарио, ако искате да ме гледате. Айде. И това ще бъде. И пишете долу в коментарите коя да тегля, на коя да играем. И до скоро.